младежи в град Септември. Приготвили сме ви едни скромни подаръчета. А, скромни, то да ви зарадваме за празниците. Приемате ли ги? Да, приемаме ги, да. Много се радваме. За седма поредна година десетки възрастни хора от община Септември получиха специално подготвени великденски пакети с продукти от първа необходимост. Зад благородната акция и тази година стоят млади хора, обединени от желанието да правят добро. Инициативата се нарича Бъди човек. Това е инициатива, която е свързана с раздаване на пакети на самотно живеещи хора или хора с недостатъчна финансова възможност. Като се състои от това, че се организираме млади хора, събираме определена сума. С тази сума купуваме хранителни продукти, правим пакети, като хранителните продукти са от първа необходимост. Организираме се, събираме ги и ги раздаваме вече на който попадне в нашия списък. А тази година в списъка попадат 80 човека в нужда. Всички те получиха великденски пакет от младите хора в Септември. Сред тях е и 81 годишната баба Лили от село Лозен, която е трудно подвижна и вече 6 години е сама. Щом като се трудят за такиви хора, декса си ми. Как се справяте вие си днес? Мето. Е така, баба. Е тук една комшийка ми купува хляб. Децата ми донасат другите работи и така. Трудно? Трудно много. Сими. Влизаш, излизаш, се си сими. Колко години сте? 81. От колко време сте сама? От 6 години. 6 години. И какво? Това са много трудни години. Еми много. От как умре дедото. С какво се занимавахте? Ми работех на полето. За земеделие. И сега? И сега така. С бето яги и така. Влизаш и влизаш и сечиш ми. Трудно? Трудно много. Много трудно. Живота става май все по-труден за всички ни. Как е за възрастните хора? Много трудно. Кое си ми е много трудно. Да си стар, да си болен и да си си ми. Това е. Какво ще пожелавате на тези млади хора? Ми всичко хубаво, баба. И на вас ви желаем всичко хубаво, да сте живи и здрави. Ние ще ви помагаме винаги по празниците. Не е ни нужен то живот. Защо така? Как да си си ми? Не е нужен. Да дава живот на младите. Младите хора се срещнаха и с дядо Ицо, който е родом от София, но преди години среща своята съпруга на село. И така остават да живеят в Лозен. Днес, по ирония на съдбата, той трябва да се грижи за нея. Полезна ли ще бъде тази помощ? Предполагам, съм сигурен, че ще бъде полезна. Колкото идея, какво да ви кажа? Със сигурност времената са трудни за всички ни, много обаче трудни са за възрастните хора, знаем. А те са корави, възрастните хора. Те могат на хляб и соли. Пак ще изкарат. Не са капризни, но стана по-скъпичко и затова това ще ни дойде добре. Как се справяте в днешно време? Ами, ако много трудно, жена ми са си султнали го. Аз пера, аз готвя, аз правя всичко. От колко време така? Ами, четвърта година. Вие се справяте с всичко? Самичък. Имаме деца по София, но те младите не са като тия добри хора тук. Той там има добри хора. Yes. И така караме. Вашите пожелания към тези млади хора, които правят? Да са живи и здрави. И все така да помагат. И умни. Те са умни и добри. За годините, в които младите хора от Септември провеждат тази кампания, са се срещали с много и различни хора. С различни професии, различни съдби, различни проблеми. Те са много историите, които са ме докоснали до момента. Ние това го правим от доста години насам. Обаче около две години, от преди две години някъде, хората станаха още по-бедни, по-самотни, по-тъжни. И живота наистина е станал много по-лош, отколкото е бил преди. И в момента единственото, което ме мотивира, е това, че те се чувстват много щастливи, много добре, след като им подарим нещо малко, но от сърце. Има смисъл от това, което правите, да, така ли? Има смисъл. Кампанията се разраства и всяка година е все по-голяма и по-голяма, повече хора се включват.
Ядрото на кампанията в септември на този етап остават около 10 човека, които не се отказват да помагат. Здравейте, ние сме младежи от Бъди човек, от град Септември сме. Искаме да ви зарадваме за празниците и ви носим едни скромни подаръци от сърце. Не, благодаря много. Приемате ли ги? Е, разбира се, че приемам. Добре, къде е удобно да ги оставим? Аз ще ги взема, Ами да не ви тежат, А, няма да ви тежат, ето, я да не съм на 20 години, мерси много. Добре, заповядайте, да си приготвите една. Ви помагай на вас Господ много, на всичките да се вика. Благодарим ви много. За добрината да се вика, на всичките добри ора и на всичките здраве да. Ако оценявате жеста на младите хора. Това е обо. Еми човек изпада и в труден момент. Има и моменти, после докато се поуправиш малко. Полезна ли ще бъде тази помощ? Ема, разбира се, всяка една помощ е полезна. Голема благодарност, това мога да кажа. И Господ да ви дава здраве, понеже съм вербеш, ода на църква всяка неделя на празници. На колко години си? 53. 53, да. Гледах доста години, бащата 7 години, беше болен човек. И не работех, сериозно искам да кажа. Така се наложи, с инсулт беше човеката, почина декември месец и... А сега? Е, сега тук там излиза по-малко, ама то не е постоянна работа. Де. Това е много благородна кампания. Много се радваме, те и за... Мисля, че не знам, същите момичета ли бяха за Коледа пак дадаха. И сме много доволни. Какво ще им пожелаете? Им пожелаем много здраве и късмет в живота. Те са млади момичета, се развиват всичко добро. Как оценявате кампанията на тези млади хора? Еми, много добре. Сетиле са се за възрастните хора. Един жест. Така. Вашите пожелания към тях? Здраве, късмет и щастие. И да няма война, да няма болести. Всичко това мотивира младите хора от септември да провеждат за поредна година тази кампания. Да събират средства, да организират различни събития с благотворителна насоченост и да заразяват повече хора с доброта. Как набавихте средствата за тези пакети? Основната част я набавяме чрез този благотворителен футболен турнир, в който се включват различни отбори, като основно са по 6 момчета в отбор и минималната такса е 30 лева, като главната част от сумата я събираме по този начин и останалите от добродетели, които ни подкрепят и даряват част от своите пари. Казваш млади хора, какво обединява ни млади хора да правят това? Ами, според мен лично нас ни обединява нашия дълг. Дългът към хората, които са ни отгледали, които са ни възпитали, те са ни дали всичко и мисля, че точно в тези времена, в които живеем, ние сме хората, които трябва да се съберем, младите хора и да им върнем жеста така, преносно да го кажа, т.е. да им помогнем, когато те имат нужда от нашата помощ, както са помагали на нас, когато ние сме можели. Колко човека се включват в инициативата? Ами нашия отбор, групичката, която го движи, сме около 8 човека. А вече в самия турнир имали сме и сезони по 18 отбора, сега днешният такъв е 16 отбора. Коя година подред? Ами, за цялата инициатива Бъди човек. Инициатива започна от 2015 година. Тази година вече е 7-ма поредна. Без прекъсване. Без прекъсване, да. Успяхме и в трудните времена на пандемията пак да се организираме. Малко по-трудно беше, но успешно. А до нас има един базар, нека да кажем някои думи за него. Базарът започваме да го организираме от някъде 3 години, като страшно много ни помагат детските градини, имаме също така много самодейци, които творят и ни даряват, също така се включват и ресторантите в септември, дават ни безплатно храна, която ние да раздадем и смея да твърда, че също събираме доста голяма сума от него, която ни подпомага. За всичко това организаторите на кампанията получиха искрената благодарност на 80 човека, за които трапезата на Великден ще бъде по-пълна. А за доброто дело те получиха и благодарността на кмета на село Лозен. Много се радваме, че младите хора така се организират и помагат. Тук от няколко години е тази инициатива и възрастните хора и болни, както видяхте, са изключително доволни. И дано да продължават така. Едно голямо благодаря. Ние от нас раздадохме по един козунак, вече тук помощите са малко по-сериозни за най-нуждаещите се. Има необходимост от тази кампания? Има, разбира се, хората го оценяват и се радват, защото
жестът най-важен. Okay. Какво вие ще пожелаете на тези млади хора? Да са живи и здрави и да продължават се така. А те, младите хора, са категорични, че ще продължават да организират тази кампания. Вярват, че следващия път ще бъдат още повече и ще докоснат още повече хора в нужда.